кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Мечтата на Александър Александров от град Сандански ще се сбъдне. Преди по-малко от месец той получи квота за участие на световното първенство за атлети с синдром на Даун. От тогава започнаха и благотворителните инициативи, организирани от община Сандански, съвместно с спортните и танцови групи в града за събирането на необходимите средства за пътуването на Сашко. Последната благотворителна инициатива бе концертът «Нека е добро за Сашко», който се проведе вчера. Силната подкрепа, която Сашко получи от всички вас през тези няколко седмици, е и неговата най-голяма награда, каза кметът на община Сандански Атанас Стоянов по време на благотворителния концерт вчера. Имам радостта, привилегията и гордостта, уважаеми съграждани, да обявя, че тази вечер, а и всички онези други благотворителни инициативи, организирани от спортни клубове, читалищни, общински организации, в подкрепа на Сашко, благодаря на всички вас, днес бе събрана наистина една значима сума. Значима сума 7910 лева и 40 стотинки. Казвам не на последно място 40 стотинки, защото със сигурност те се ревняват и на онези, които са дали най-много, защото убеден съм и тези 40 стотинки са дадени от сърце в подкрепа на нашия Сашко, който ще вее българското знаме в Буенос Айрес, Аржентина и достойно убеден съм ще представи Сандански и България. Сумата, която е необходима за него и за неговия треньор, вече е събрана благодарение на добротата на Сандански. Поклон, така е, Саше, поклон. За Сашко и треньорът му Зоя Тодорова гласуваното доверие към тях и подадената ръка означават много и мотивацията им сега за участието на световното първенство в Аржентина е още по-голяма. Много хора откликнаха. Не знам как по какъв начин да ги изреда всичките и за това казвам огромно благодаря на всички, които помогнаха на Сашко. Проведаха се много така турнири, благодарение отново на община Сандански и кмета господин Атанас Стоянов. Снощи се проведе един грандиозен концерт, пак за каузата, пак благодарение отново на господин Стоянов и общината и на всички други хора, които присъстваха в залата, които са съпричастни към Сашко. Мета, аз Сандански, всички хората, типелите в залата, мам Гери, Зора, Слав, всички. Радваш ли се сега, че ще отидеш в Аржентина и ще вземеш участие? Да. И сега предстоят много тренировки, нали така? Да, купа, тетал, всичко. Пожелаваме успех на Сашко в участието му на световното първенство в Аржентина. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.